Скъпи приятели, това купче ни показва какво Бог е направил за всеки един човек. Бог, който сътвори целия свят и човека по своя образ и подобие, е светлина и в него няма никаква тъмнина. Той обича всички хора еднакво. Човека обаче съгреши и той беше отделен от Бога. И днес между човек и Бог има неопределима бездна. Човекът не може сам да се върне при Бога. Тук има едно изображение на човек, което означава Адам или Адем, червена пръст. Въпреки че човекът е отделен от Бога, Бог обича човека и реши да направи нещо и той даде и сам Месих Курбан за всеки един човек на земята. Той обича всички хора, той обича и теб. И сам Месих казва, че Бог толкова възлюби света, защото даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Чрез Курбана и сам Месих Бог иска да опрости греховете на всеки един човек. И той понесе всеки един грях и всяка една болест на кръста. Когато и сам Месих умира, той е погребан в един гроб в скала, на който са поставени стражи римски войници, и гробът е запечатан с огромен камък, който само Божиите ангели могат да преместят. И сам Месих обеща на третия ден да възкръсне и Бог удържа думата си и на третия ден той възкреси и сам Месих от гроба. Когато той е възкресен от мъртвите, той повече никога не умира и той има победата над смъртта и над ада. Тая победа той иска да я подари на всеки един, който вярва в него. Независимо дали е българин, турчин, американец или каквато и да е националност. Исус Христос умря и възкръсна за всеки един човек на земята. След възкресението той отвори пътят за небето обратно и човек може да се върне обратно при Бога. Той казва, аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. И сега ти можеш да направиш своят избор и да решиш къде искаш да бъдеш. Искаш ли да бъдеш тук в небето? Или искаш да останеш и винаги да попаднеш в ада? Решението е в твоите ръце. Ти можеш да се хванеш чрез вяра за Иса Месих. Ако наистина искаш да бъдеш в небето, помоли Бог да ти прости всеки един грях от рождението, от Адам и Ева, от твоите родители и поискай Господ да влезе в твоя живот и да те направлява. Когато ти направиш това, Бог ти дава ново сърце, с което да го обичаш с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкият си ум. Да се молиш всеки ден, да четеш Неговото Слово и да общуваш с Него, да имаш брати и сестри вярващи и да разказваш на всички останали онова, което Бог е направил за теб. Защото Той те освободи от греха. Той ти даде нов живот и Той те направи да бъдеш Божие дете с цялото твое семейство. В името на Иса Месих. Амин.